Здравейте, Дримари! Днес съм ви подготвила едно много интересно видео, каквото до сега не съм правила. Надявам се много да ви хареса. За мен беше голямо удоволствие да го направя и заснема. И се надявам и на вас много да ви хареса. Днешното видео се казва «Направи си сам декорации за дома». Разбира се, тези неща може да ги направите както за ваша лична употреба, така и за подаръци за приятели. Според мен са много лесни, щом аз съм се справила и вие ще се справите със сигурност. Всяка една от идеите, които съм ви показала, са много лесни за изпълнение, изискват минимални материали от вас и мисля, че ще се справите чудесно. Така, но да не губим време и да започваме с първото нещо, което ще направим днес. За първия ни проект ще ни бъде необходима кутия, която да превърнем в мраморна кутия, мраморна хартия, която се залепва сама и ножици. Нищо друго няма да ви бъде необходимо. Просто трябва да премерите колко е голяма кутията и да отрежете такива части от хартията и след това да залепите върху кутията. Моята изглежда малко по-специално, има чекмеджета, в които смятам да държа гримовете си, но вие може да превърнете и най-обикновена кутия за обувки в мраморна кутия, в която да съхранявате интересни неща вътре и да подредите на рафт. За следващия ни проект ще ни бъдат необходими ножица, канап, рамка за снимка или рамка за картина и ваши различни снимки. За снимките ще използвам новия принтер HP Ink Advantage All-in-One 3785 принтер, който освен че е най-малкия в света, идеално пасва на малкото пространство, с което разполагаме. Много ми харесва, че с него лесно и бързо мога да разпечатвам снимки и да ги използвам за различни неща в ежедневието си. От ежедневния ми план до декорации за дома и подаръци за приятелите, както в този случай. Този принтер може да се използва за печат, копиране, сканиране, но днес аз ще го използвам, за да принтирам любимите си снимки, които ще ми послужат за изработване на тези декорации за дома. Ще разпечатам снимките с помощта на приложението HP Social Media Snapshot, който изтеглих от App Store. Вие може да го изтеглите от Google Store, мисля, че така беше за Android. Това е специализирано приложение, което ми позволява да сложа моите снимки, да ги разпечатам, като върху тях сложа различни рамки или надписи. Много сладко се получава, много ми хареса. Интересното е, че самата хартия има лепилен слой и така можете да го залепите навсякъде, на стената, в тефтера, а в случая аз ще го използвам, за да се улесня максимално и няма да закачам снимките върху канапа с щипки, а направо ще ги залепя. Аз предварително изрязах снимките в квадратна форма, за да мога да събера повече от тях. След това завръзваме канапа в горния край на рамката и започваме да залепваме снимките за самия канап. Трикчето, което ще ви предложа тук, е да не ги отлепвате напълно, а само до средата, да сложите канапа и след това отново да залепите фолиото отзад и така ще застанат на място си без да мърдат. Следващия ни проект ще ни трябват акварелни бои, малко платно, четки и листа, а също и нещо, с което да залепите листата. Аз използвах двойно залепващо или лепило, вие може да използвате каквото имате под ръка. Първата стъпка е да покрием платното с цветовете от боите. Аз избрах есенни цветове, тъй като ще лепя отгоре есенни листа и много исках нещо в такава тематика. Много ми харесват цветовете на есента, затова с голямо удоволствие използвах жълто, оранжево и червено. След това залепих листата отгоре и мисля, че се получи много сладко. Thank you.
Следващия ни проект отново е с снимки и просто нямаше как да реша кой от двата да направя, затова реших да направя и двата, и този с рамката, и този с колона. Тук в случая отново ще лепим снимките върху канап, затова ще ни трябва канап, снимки и клон, върху който да декорираме. Първата стъпка е да разграфим клона, за да видим колко снимки ще ни се съберат. При мен се събират 4 колонки, затова връзвам 4 канапа с еднаква дължина, върху които да залепа снимките. След това залепвам снимките върху канапа, както вече ви показах. Накрая е много важно да направим кукичка отново от канап, като връзваме в двата края на клона. И така ще можем да закачим лесно на стената и изглежда много красиво. Според мен се получи още по-добре. Мисля, че този вариант ми харесва повече от този с рамката, но ще се радвам и вие да ми споделите какво от двата ви е харесал. Следващия ни проект ще си направим свещник. За тази цел ще ни трябва прозрачен, малко по-плитък буркан с по-широко гърло, камъни или други различни цветни камъчета, които вие имате. Тези аз съм си ги събирала от морето, тъй като са гладки и с много приятна форма и цвят. И също така ще ви трябва канап и малка чайна свещ. Първото, което правя, е връзвам пантелка на гърлото на буркана с канапа. След това поделното подреждам по-големите камъни, поставям чайната свещ и след това подреждам около нея останалите камъчета, като гледам да не я покривам отгоре, за да мога все пак да запаля. За последния проект ще ви трябва плато или малко по-широка плоска чиния, листа, мини тиквички, една голяма свещ, кестени и шипка. Общото всичко, което намерите навън, в градината, двора, в парка, всичко това, което ви напомня на есента, може да го съберете и да го използвате за декорация от дома. В средата ще поставя голямата свещ, а около нея подреждам и мини тиквички. След това нареждам и кестените, и шипката и вуала, украсата ми е готова. Това е всичко за днес. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно, да съм ви вдъхновила да направите нещо и вие. Така не забравяйте да снимате това, което сте изработили и да ме тагите в социалните мрежи. Ще оставя линкове отдолу. Също така, ако видеото ви е харесало и искате да виждате повече такива видеа, направи си сам. Оставете ми коментар отдолу, за да знам, че ви е харесало. Абонирайте се за канала, дайте лайк и ще се видим отново в следващия петък и вторник точно в 10. Чао, чао!